се. Събрахме се по твоя покана. Дойдох на рожден ден. И ти ще ми разкажеш повече какъв беше този рожден ден. Клуб Пинчер България чества 10 годишнината си. Това е една декада. Спрямо човешкия живот е малък период от време. Обаче спрямо кучешкия, това си е един кучешки живот почти. И през това време клуб Пинчер извървя дълъг път. Създаде прекрасни екземпляри, които се класираха на европейски, на световни първенства. Последната класация на моето куче, което съм купил от Испания, от руски развъдник, стана европейски шампион за пъпите, за най-малкия клас. Но това няма никакво значение, това е един хубав старт, нали? Пък аз се влюбих в породата Пинчер. След 30 години в кинологията, най-напред започнах с питбули, 10 години, 20 години съм с немските овчарки. Имам развъдник за немски овчарки, знаеш. Имам и добри класации, главно в България, нали, републикански шампион, произведена от мене кучка. Едно прекрасно животно. Разкажи ми повече за Пинчера. Не, за самото събитие, защото събитието. Историята на Пинчера е много голяма. Ние ще си направим отделно предаване, дълго и на широко, точно за Пинчера. Тук доста нови неща научих. С това започнахте и с историята и една хубава лекция, така се пусна. Но самия рожден ден, как ти хрумна да направите точно пък рожден ден? Повода и приятен и неприятен. Вчера имахме извънредно общо събрание на клуб Пинчер. Явно доктор Гетова, която е създател на този клуб, се е поуморила и си подаде оставката. Неочаквано беше, защото още предишното ни събрание, което си е редовното през 4 години, беше преди няколко месеца. Изведнъж решила че повече не се занимава с организационна работа. И то не е и лесно. Сега, ако трябва да сме честни, никак не е лесно това да се случва. Много бумащина има. Избрахме едно младо момче, много амбициозно. Вие го видяхте днеска. Шумни са пинчерите, за разлика от другите кучета. Но да ти кажа само от как се влюбих в породата пинчер. Значи след питбул и немска овчарка да се занимаваш с порода пинчер е малко, все едно някой ще каже от това отстъпление, нали? Не е толкова интелигентна порода или... Напротив, трябва да ти кажа, даже написах едно писмо, не съм го изпратил още до FCI. Мярната единица за кучешка интелигентност да бъде един пинч. Един пинч, това е забавно. Значи кучето на 3 месеца знаеше как да си измъква лапата от повода. Когато му се заплете повода и като му кажеш краче, то знае какво движение да направи, което означава, че има мисъл на такава малка възраст. Наистина, сериозно го казвам, че това е едно много интелигентно животно, много е темпераментен, но са много верни и страхотни компаньони. Невероятно куче, невероятно. Какво гледахме днес тук? Гледахме части от изложба, части от agility, т.е. по-малко от всичко. Да, и нарочно решихме да няма състезателен характер това. Освен по надяжда. Ние искахме просто да популяризираме породата. Например, аз съвсем наскоро разбрах, че ризен шнауцер и пинчер е едно и също нещо. Само, че едното е космато и бредато, пък другото е голо. Никога не... Даже съм се задал въпроса, защо ризен шнауцер и пинчер са в един клуб. Интересно, доста интересно е това, като се замисли. Ще направим отделно, аз имам такава рубрика специално за породите. Казва се, що е то. Доста е позанамарена в момента. Но те дойдоха, бяха ни на гости, в смисъл дойдоха и те на рождения ден. От ризен шнауцер, почерпиха се. Да, почерпиха се. Имаше бисквитки. Ние направихме голям арсенал от подаръци, които и това беше насочено главно към децата, нали? Да, много деца имаше. Желанието на всички, на целия клуб беше да популяризираме породата главно сред дечицата. Да не си мисля, че това е едно злобно куче, което
нищо не може да прави. Неконтролируемо Неконтролируемо и не може да прави нищо. При съответните грижи и социализация всичко може да се случи. Моя пинчер специално, ти знаеш много добре, че не жала време и средства и усилия да има послушание. При един от най-добрите инструктори съм, който се занимава с служебни кучета, Богдан Димитров, лично го познаваш. Един прекрасен млад човек, всеотдаен. Той е влюбен в моя пинчер и навсякъде го разнася, колко умно, интелигентно животно е и как бързо възприема това, което искаме от него. Така че тук днеска искахме да покажем, че кучето пинчер, породата пинчер може да бъде използвана като служебно куче. Ние вече имаме прецедент с як-териер, знаеш. Той може да открива наркотици, може да бъде... Як-териера, ако говорим и за Стефан Гелимачев. Да, разбира се, там става дума за нещо. Той като ловно куче се проявява, като следово и въобще уникално животно. А те са близки като размери, даже и като визия, як-териера и пинчер. Така че ние искахме да покажем, даже и така ми е и амбицията ми е той да може и да хапе, да има защита, това животно, което е моето. И ще продължим да работим с Богдан Димитров усилено за напред, за да можем да покажем качество. На европейското, между другото, с това много ги впечатлихме. Богдан влезе в ринга и показа какво означава послушание на кучето, което може да върви редом, което може да легне или да седне и да остане на задръжка и около него да има много кучета. Аз се опитах днеска да го направя същото, но той към мен е малко по-лигав. Просто... защото да. Обичаме се и това е. Както се шегуваме често, хубаво куче, ама не попадна на стопани. Да, лош стопани не попадна. Добре, благодаря ти много за това интервю. И аз ти благодаря. Пожелавам много още рождени дни да имате. Винаги си добре дошъл, за да можеш да отразиш тия събития, да ги популяризираме и да покажем, че кучето е обичано животно и че трябва да се грижим за него. Отзад е написано: имам куче, обичам куче. Да. Жив и здрав! Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.